Здравейте, приятели, аз съм Дидо и днеска играем играта Балатро. Това е roguelike игра с покер, така че ако сте фенове на покер, може би ще ви хареса тази игра. Ако е така, напишете в коментарите, стучете лайк бутона. Тази игра може да играете в момента напълно безплатно. Това е демото на играта, може да се свалите от Steam, а на 20 февруари излиза официално играта. Не съм спонсорен, нито нищо, просто обичам такъв тип игри и реших да ви я покажа днеска на вас. Играта се казва Балатро и ще играем покер. Как се играе играта, сега ще ви обясня. Избираме първо начален дек, понеже с принстрирах Windows, нито един не ми е отворен. И започваме с нормалния син дек, който ми дава една ръка отгоре. Каква е целта на играта, приятели? Първо, избираме първия блайнд. След всеки два блайнда има бос, това е бос тук. Избираме първия блайнд. Имаме 8 карти, които теглим. И с тези 8 карти трябва да направим най-добрата възможна ръка, като изберем 5 карти. Това в момента е стрейт, но не знам дали ще ми спечели стрейта, защото всяка една карта ви дава чипове и после умножава. А за стрейт по дефолт ви дава 3 по 40, което е 120. А това е 50. 8 по 4, колко е? 320. Точно ще мога да направя ръката и да го мина с още на първата ръка, да мина първия блайнд, защото когато го миним така, за всяка оставаща ръка ми дава едно бонус год, така че играем стрейт. 10 вали давам по-пасак, което е стрейт. 4 по 8 е 320, ние трябваше да минем 300 точки, за да наминем първия удар. Добре, имаме 52 карти, ето 7 парички. Cash out. Сега с парите можем да си купуваме най-различни неща, които да подобряват нашите игри. Първото, което е $1 of sale value for every joker and console card at the end of the round. Не ми харесват тези неща. Имаме пакове choose to plan card, choose one plan card. Нищо няма да си купя този ход. Макар че това ще ми даде една паричка в края на град. Така, имаме и такова като банка. За всеки 10 голд в края на нивото ми дава, за всеки 5 голд ми дава едно голд бонус. Така че няма да купувам нищо, но това ще ми ги върне бързо. Ще купим този ваучер и ще имам вече 6 ръце вместо 5. Което е добре. Next round. Следващия бос, мога да го скипна. Когато победя боса, ще ми даде $15. Но аз тук ще взема доста долари. Но няма да взема 15. Добре, ще скипнем. Мога да го скипна и сега сме директно на първия бос. И ако го победя, ще ми даде $15 и ще забогатея много. Този бос има негативно умение, което означава, че всичките ми кубове са дебъфнати и не ми дават точки, което не е добра идея да ги играем. Сега ще търсим пак някакви стрейтове или нещо такова. Ще оставя пикти и ще махна двете купи, защото може да ми даде и боя. Имаме и дискарди. Ето виждате колко пъти мога да дискардна. Два сака, две шестици. Ако махна... Знаете ли какво? Ще търсим... Не искам да махам шестицата. Ще търсим още нашия целия сак. Сега ще търся попили шестица. Има. Ето ще направим фул хаус. И фул хаус е 4 по 40 плюс 6, 6, 6, 10, 10. Мисля, че няма стана 600, но ако направя още една ръка... Може би ще направя нужните точки. 312, добре. Така, тук е добър момент да ви покажа, че дори с тези дебъфнати карти няма да ми дадат просто 10 точки, но ще се бори за фул хаус, така че ще изиграем фул хауса. Виждаш, оп, няма да ми даде. 280, ми трябва просто една ръка. И понеже виждам, че имам две дами и две осмици, мога да играя и така просто, и 4 карти мога да ги изиграя. Не задължително да изиграя 5 карти. Но пак стана две двойки и успяхме да минем боса. Сега ще забогатеем и ще си купим най-накрая някакви жокери, които да подобрят нашия търн. Ето 15 за това да го скипнах. Гледайте ли какво става? 22 лева имам вече, много добре. И 2 лева ми даде за това, че му остават две ръце, както ви казах. Така, и ето ни ги жокерите. Стрейтовете to be made with gaps of one rank. Значи вече стрейтовете вместо 2, 3, 4, 5, 6, може да е 2, 3, 5, 7, 8. И пак се бори за стрейт. Не ми звучи като добър. Това е ако направим 3 of a kind, което е доста добре. Имаме и заключени неща, които не можем да вземем. Имаме choose one up to 5 tarot cards. Tarot cards са много силни, може да ми даде пари, а това е raise the cup of interest turned. Охо. Добре, ще отворим аркана пак и ще ми даде tarot карта. Имаме lovers, enhance wild card, create... Аха, от една ще стана 2. Ще направим диаманти, foil. Добре, ще използваме императора, който ще ми даде две нови карти, които са доста тъпи. Convert up to 3 selected to clubs. Мога да ги продам тея за пари, ако се наложи.
Сега трябва да си купа някакъв жокер обаче. Ще купим този жокер и ще играем, защото ще търсим 3 of a kind. Ако скип на blind-а, choose up to one up to two spectral cards to be used immediately. Spectral картите са... не ми харесват. Добре. Търсим 3 of a kind. И мисля hearts и clubs. Не, аз тези ще ги продам. Ще махнем и те. И ще търсим 3 of a kind. Добре. Двойка лещица ми трябва. Или поп. Не ми дари. Добре, ще направим две двойки. Ще направим две двойки, което ще ми даде много малко точки. Трябва да направя 800. Само 72, това е зле. Аре, имам кари. Имам кари, обаче шанса за тройка е доста по-малък. Нещата не са никак добре. А, имам 9 карти. Започвам с 9 карти, защото... заради дека, който избрах, той ви дава теглите по 9, иначе са по 8. Добре, пик имам сега. Мога да успея да го мина. Търсихме 3 of a kind, но не намерих. Намерих десятка, правя стрейт. Имам стрейт, добре. Мисля, че ще е достатъчно. Тая ръка. Достатъчна е. Добре, минахме и това. Трябват ми хубави жокери, защото нещата не са никак добре. Само 4 пари, интерес 2, общо 6, станахме с 19 лева. Черият, енханс. Пак това с трейта, човек. Стига е. Селестиал пат планети и такива. Нещата не са добре, ще ролна един път. 15 мут. This card is destroyed at the end of the round. Това може би ще ми го... има шанс една на 8 да се щупи, но 15 мут е много. Ще го купим. И отделно е холографик, което означава, че ми дава 10 мут. Значи 25 мут от нищото. Аха, това ако играе диамант, ми дига плюс 4. Ама аз нямам диаманти, имам само 2 лева, така че... next round. Надяваме се този банан да не се щупи. Ако скипна, какво става? Initial cards and boosters in... това ще го взема. Skip blind. Безплатен шоп. Като убия босса ще ме даде безплатен шоп. Окей. Cards drawn face down after each hand played. Ей, това е много лошо, е. Трябват ми 3 of a kind. Също може да ги сортираме по... по бои и по големина, така че... това ще изфърлим тея и се надяваме да ми даде вале. Добре, даде ми вале. 3 валета, ако играя и ще изиграя тея двете, защото има шанс за такова, ще ми даде... аз мисля, че от една ръка ще го мина цялото нещо. Заради банана. Да. Не се чупи! Една осма шанс има да се чупи банана. Ей, стига, една осма шанс се чупи, бе! Как е шанс? Това беше мега тъжно. Това беше мега тъжно. Добре, сега мога да купя всичко. Ще го купя, защото ме е безплатно. Плюс един дискард ще го купя. Ще купим джамбо пака. Не мога да си купя карта. Този Асака, ако дискардна, ще ми даде тарот карт. Ще го вземем. Асака е хубав. И choose up to 5 tarot used immediately. Добре, пак имаме тарота. World ми дава спейц, аз имам за диаманти. Не мога нещо да превърна в диамант. Planet cards, justice. Enhance, chance to wild. Те ще ги продам. За жалост, нито една от тези не ми харесва. Ще взема High Priestess и ще ми даде две. Значи two of a kind. А, стрейтовете, ще си подобрим стрейтовете. Да са по-добри. А two of a kind ще го продадем. Много лошо стана сега. Много лошо стана, че ми се щупи банана. Много лошо стана, ако скипна, reroll the boss, raise all blinds, вайл 12 000 точки. Ако не се апгрейднам нещата, ще е много зле. Една, две, три, четири кари. Ако намерим още една кара. Сега това ако го дискардна, ще ми даде тарот карта, така че мисля да го направя. Търсим карите. Оп, тарот карта тавър. Мога да направя нещо с тон карта, което ми дава 50 чип с картата. Абе, карите мисля, че трябва да стигнат, бая мулт ще ми даде. Виждате ли, всяка кара, която играем, да, освен всичко 4 мулт. 1700. Нещата не са никак добре. Тук мога да видим колко кари ни остават, имаме още няколко кари, трябва ми само още една кара.
и ще мога да направя един флъш. Аре, дай ме една кара, чек. Е, твоята кожа, защо те се прави, же? Имам 6, 7, 8, 9, 10. Ще направя стрейта и ще ми даде две кари, ще взема малко мулт още, ама... Не стигат... А, хляб, а, точно стигат. Добре, 3200, успяхме да минем този блайнд. Окей. Окей, трябва да си купя някакви хубави жокери, защото иначе нещата загробяват много. Имам 22 лева. Имам Fibonacci sequence. А са 1, 2, 3, 5 и 8 ми дават плюс 8 мулт. Това е за спейтс. Celestial пак и арканата. Ще купим първо аркана пак, да видим какво ще ми даде. Дестрой две карти. Напред сърца. А, мога да превърна... Select two cards, convert the left card into the right card. Мога да направя тая петица в поп каро. Оп, добре, имам два попа каро вече. И ще купя, макар че не, нищо няма купувам. Просто се надявам да победя този рунд 4800. Уф, 15 лева ще ми даде. Ама няма мога 12 хиляди, няма мога бия бос, аз ще умра буквално. Трябва да се бия да купя от магазина неща, иначе съм чао-чао. Добре, имаме директно фул хаус с едно каро. Което не е изобщо много точки, но са 1100, 4 ръце такива ако направя. Другия ми поп каро, къде е? Поп каро или дама? Ето го поп каро. Още един фул хаус, то е доста голям фул хаус. Всичко дава по 10. Това ми дава малко мулт. Нещата не са никак добре. Колко кари имам в дека? Много кари имам в дека. Сега ще... Мога да направя фул хаус фактически. О, нещата... Трябва сега много съм гледа, защото следващия бос ще ме пръсне. И... Имаме... О, вижте какво имаме. Вижте какво имаме. Straight flush. Това със сигурно ще го минем. 1100. Бай, с 40 точки. Накосам. Накосам. 8 лева изкарахме. Добре. Какви са ми жокерите? All flushes and straights can be 4 cards. О, това е добре. Това ми дава, умножава целия мулт по 2. За всеки дискартнат, но обаче ми начин не трябва да дискардваме. Но ще го купим този жокер, защото иначе ще умрем. И какво имаме? Стандарт пак и Celestial пак. Spectral карт, я да видим. Трябва да апгрейна, иначе босса ще ме приби. Ата Gold Seal. Create a random rare joker. Sets money to zero. Ми ще рискувам. Ще рискувам. Рип пари, rare joker. Mood per consecutive hand played without playing your most played poker hand. Currently one mood. Most played poker hand, коя ме? Най-много стрейтове съм играл. Не, най-много съм играл фул хаусове. Значи ако не играя фул хаус, ще ми дигне мулта. Но това по едно нещо не работи. Аз мисля, че ще умра, честно да се кажа. Сега ще пробваме да убием боса, но тези жокери са много слаби. 12800, никога няма да успея. Стон карта. No rank, no suit. За жал ще трябва да си използвам рамена и да дискардна някакви карти с цел да намеря 3 of a kind. И ми дайде дед. Добре, те имаме 3 of a kind. И... Ще изиграя ръката да видя. Само 2000 точки ли бе, човек? Това е много малко, е. Добре, 3 валета. Това е много малко точки. Абсурд. 2600. Ще съм ре, усещам го. 48 цели дама, нямам избор. Аре бе. Девятка или дама... Добре. Не мисля, че ще успея да го мина това. 2900. Много съм близо.
Нямам повече дискарди. Загубих. Със сигурност няма какво да се обърка. Играта ме предсака. За жалост, играта ме предсака. Няма да успея да направим точките нужни. 2800 точки трябва да направя. 3 девятки. И 2 асака. 1.86. Не мисля, че стигна. 2800 няма да направя. Това ще правим. Yes, е, успях, бе! Въй, не успях, бе! 150 точки не ми стигнаха! Добре. Тъжно. Това беше за Балатър. Ако ви е харесала играта, искате още такива епизоди. Има и други декове, ето го Discord. А когато излезе на 20, може да запишем и на цялата игра. В момента играта е безплатна. Може да я пробвате и вие. Аз бях Дидо. Чао и до нови срещи, приятели!